твърде заета, защото приближаваше годишният изпит. Още от сутринта училището почна да се пълни с ученици, които бръмчаха като пчели и четяха за последен път уроците си. Рада почувства, че стотина погледи падат върху нея. Главният учител захвана речта си. Добър ден, ученици! Добър ден, учителю! Настъпи денят на нашия годишен изпит, за да видим какво сме научили. Кой ще направи честа да изпита нашите ученици? Отговорете следващата година. Този човек никой не го обичаше. Все гледаше да се надсмее, да обиди. Добра дума никому не казваше. Затова Рада още повече се смути. Кой ще излезе? Райно излезе. Благодарение на кой владетел се създаде българската държава, на чия писмена четат днешните книги и кой е създал? Доста непрежно е преподавано, да дойде друг. Милки, излезти. Цар или хан създаде закони, които изискват всеобщо подчинение. Господине, явно престъпта да знае кой сте, но вашите въпроси, трудни и неясни, биха затруднили възрастни хора. Пожалете те неопитни деца. Госпожице, позволявате ли? Да. Как се казва? Аз се казвам Милка. Кажи, Милки, кой хан създаде нашата българска държава? Хан Аспарух създаде българската държава през 681 година. Изпълнен с мъдрост и слава, със славяните братски се слав. Една силна българска държава на потомството той завещава. Нож покрили древната птичка, ние чуме тропата гух, прекусява земята мизиска, с бърза коница, хан Аспарух. Вей вятър горските гриви, святкът копия, рез разолява, затиските орди развива, лепокория български хан. От днес нататък тук, на земите, между Дунав, Искър и Черно море, господари ще бъдем ние. Върху тази земя ще градим славянска държава. България тя ще се нарича.
на Ботев и на Левски, нека не забия дойдох. Читайки грешките човешки, с любов изпращам ти поклон. Молитва за тебе, България моя, отдава с надежда, подява с нити, и те ще остана завинаги твоя, свещена земя на велики дни. Молитва за тебе, България моя, отдава с надежда, подява с нити, и те ще остана завинаги твоя, свещена земя на велики дни. А сега кой ще излезе? Василий, излезти. Василе, я изброи великите ханове, дето седяха на трона на България. Хан Тервел, хан Крум, хан Муртак и хан Кагдан. Какво победи хан Крим, какви закони написа? Хан Крум победи Гордия Никифор и написал закони против кражбата, лъжата и пиянството. Браво! Седни си. Райно, излезти. Райно, я ми кажи, при кой български цар българите бяха християни? Покръсти се. Българският цар Борис покърси българите. Ежичвество, отровни са твоите лъжи. Размислял дълги години, отхвърлял божества и меча си в ръката с кръст Борис сменил. Църковните църковни с Европа се сближил. Ежичвество, отровни са твоите лъжи. Те казаха на стар и да потърси мир. Отишъл в манастир, оставил без цар сина си Владимир. Бестросец верен съобщи, че цар е лицемерен към старото личи и купища въздика на стари богове и цар Борис нарежда. Да бъде ошребен жишкашкия мрак, така да бъде потопен. Тогас на своя трон постави Симеон и в манастира пак той се върна по мрак. В килията сами зашепна с тъжен глас: да страда мой син и да се мълчаш, на българския трон да търси нов живот. Призни векове роджията над всичко. Деца, при кой цар България е велик? Цар Симеон, България е велика. Три морета се близкат на границите. Златен век наричаме годините на неговото царуване. Ето, Симеон,
къделото им отети пъчича ни ози. Видно, че е преподавано и учен много добре. Госпожице Рада, вашите ученици показаха отлични резултати. вечната. Аз преплувах Дунава с Хана Спару, чиста, горда, че усетих силния му гръб. Аз съм майка на Борисовите синове, на Асен, Петър, на Калян, Ивайло, на Самуила и учих децата си да помнят и никога да не забравят, че са българи. И тяхната майка се казва България. Царица бях, булярка бях, дебели бяха стените на моята крепост с една висока кула. Родино, не съм те никога избирала на земята. Родих се просто в теб на юнски ден в зноя. Аз те обичам не защото си богата, а само че си родина моя. И българи са ми не заради твоята слава и твоите подвизи и твоите
твоята бранна сила, а заради той, че съм безсилен да забравя за след пегите бойци на Самуила. Да търси който ще в теб сполука бърза и почесто идва с стара с една и съща. Страданието по силно с теб ме свързва и нашата любов с една съдба превръща. Тръчи мата ден рожден, днес празнува свободата. Всички тоя светъл ден да сме зелената. Знам какво е свобода, да си имаш мама и татко, да е топло от дома, да ме гушка сладко. Родино, стъпвам по земята с лъвска сила. В душата ми требагденик трепчи. За мен си изрев слънце и светиня. Отправям взор към светли бъднини. Легенди по Марица се разстилат. Нашепват тихо речните вълни. За оня свят зад нас отминал, за Левски, Ботев, славните ни дни. Родината за мен от тук започва, от майчиния топъл скут, от родния ми град, в който расна, от танца на дедите ни прочут. Венец от обича ще ти направя, на тебе свидна българска земя. Родино моя, вечно ще те славя и в теб душа и радост ще творя.